На 71 км от София, по живописния подбалкански път, лакатушещ между скатовете на Стара планина и Средна гора, се намира община Челопеч. Разположена на 703 метра надморска височина, в Златишко-Пирдопската котловина на площ от над 44 000 декара, тя е оградена от планинските ридове Гълъбец и Козница. На слънчевите южни склонове на Балкана е и единственото населено място на общината – село Челопеч. А в недрата й се таи едно от най-големите медно-златни находища в Европа, в което са идентифицирани над 71 минерални вида. Челопеч, където слънцето първо огрява. Селището Челопеч съществува от дълбока древност. Още траките са разработвали медни находища в района и са създали първото поселище. От тогава до сега селището ни е известно с различни исторически моменти. В днешно време село Челопеч е самостоятелна община и това дава възможност ние да се развиваме изключително бързо. Община Челопеч е наситена с история. Находки от бронзовата и тракийските епохи, от римската колонизация и ранната Византийска империя подкрепят предположенията за наличие на селища в този район, обитавани от 3000-та година преди Христа до възникването на българската средновековна държава. За първи път името Челопеч се среща в Османския регистър от 1430 година. По това време селището е най-голямото в региона, обитавано изцяло от българско население, а основният поминък е свързан с рододобива. Безспорен е фактът, че средновековният Челопеч има своята духовна идентичност, изграждана и поддържана от религиозен храм и свещеници. Църковни записки от 1638 година сочат, че патронът на местната обител е свети Николай Мирликийски. Вероятно тя е разрушена, а по-късно през 1835 година е съграден днешният храм. Църквата Свети Николай Мирликийски чудотворец, заедно с камбанарията и двора на църковния комплекс, са обявени за архитектурно-строителен и художествен паметник на културата през 1978 година. По инициатива на община Челопеч и със съдействието на Челопеч Майнинг ЕАД, комплексът е изцяло реконструиран и реставриран от 2008 до 2010 година. Тогава е възстановен и изключителният иконостас – самобитен образец на възрожденската живопис, изписан през 1856 година от майстор Давид Георгиев от Цариград и неговите ученици Йото Недялков от село Макоцево и Иван Зографина от село Мирково. Храмът Свети Николай влиза в националната история и с един впечатляващ за времето си факт. По инициатива на местния свещеник поп Харитон в Челопеч през 1853 година започва да се отбелязва паметта на славянските първоучители. Това е с 4 години по-рано от считаното за първо национално честване на светите братя Кирил и Методий в Пловдив. Челопечени радеят и тачат българските традиции и това може да се види в различните празници и обичаи, които ние честваме и отбелязваме всяка година. Най-ревностният пазител на челопешката памет и мъдрост е читалището Труд и постоянство, основано през 1901 година.
Читалищното настоятелство и самодейните колективи с много желание и амбиция поддържат и развиват искрата на духовността, запалена от техните предци. Всяка година челопечани честват с особена почит празниците, пеене на пръстените, Иванов ден, Кукерския карнавал Цирница, конните надбягвания на Тодоров ден. В тържествата вземат участие не само самодейците от различните клубове към читалището, но и останалите жители на общината, защото тук хората ценят и уважават обичаите, съхранени през вековете. Олицетворението на вярата и традициите в Челопеч е един монумент, който сме построили в местността Корминеш, която е свята за всички челопечени, където провеждаме почти всички събития. Възвишението Корминеш не случайно е средоточие на празнуванията на челопечени. Още от началото на 20 век на мястото на Старо Оброчище тук се издига параклис, посветен на Вси светии и Пресвета неделя, светците покровители на Челопеч. Днес в комплекса от амфитеатър, сцена, детски площадки, различни паркови съоръжения за отдих, сред оформените красиви зелени пространства се провеждат не само празниците на общината, но и ежегодния международен фолклорен фестивал «Златен прах». Любопитен факт е, че обичаната фолклорна изпълнителка Поли Паскова избра Челопеч, за да заснеме част от песните в DVD-то към 13-тия си самостоятелен албум. Край моята бедна сестрица, със
В песента "Празници красиви", заснета в парк Корминеш, участваха и много от жителите на общината. Изграденият през 2014 година парк Корминеш е домакин и на 2 мотосъбора, а също и на различни общински, фолклорни или младежки тържества. Недалеч от местността Корминеш се намира микроязовир Качулка, който е изключително подходящ за целогодишното провеждане на различни любителски и професионални риболовни състезания. Водоемът е подходящ и за организирането на детски турнири, тъй като бреговете му са лесно достъпни и безопасни. Основната цел, която стои пред ръководството на общината, е да намериме начин да задържиме младите хора в общината. Не се притесняваме да бъдем новатори в това да подобриме качеството на образованието в Челопеч. Защото знаеме, че добре образованите деца са доброто бъдеще за нас и селището, в което живеем. От 2010 година Основно училище Свети Кирил и Методий е средищно училище, което дава възможност за целодневно обучение от високо квалифицирани педагози, организирано столово хранене и многообразие от извънкласни занимания. Добре поддържаната материална база на 143-годишното учебно заведение го прави желан домакин на местни, областни и национални културни и спортни събития. В същата сграда е разположена и частната профилирана гимназия с чуждоезиково обучение Челопеч. Тя е създадена през 1995 година по съвместна инициатива на Общинския съвет и ръководството на Родник Челопеч. Училището е единствената в България частна фирмена профилирана гимназия. То се утвърди с изключително успешния си образователен модел, а това го нарежда сред водещите образователни институции в страната. С сериозни традиции и история в село Челопеч е и отглеждането, обучението и възпитаването на най-малките жители на общината. Имаме си в Челопеч малък свят, чуден свят, по-красив и от пала, той е детски свят богат. Всеки ден и всеки час, весело е тук при нас. Всеки ден и всеки час, весело е тук при нас. Днес 110 деца посещават обединено детско заведение Ханс Кристиан Андерсен.
Тук, в светлата и просторна сграда с изключително добра материална база, осигурена от община Челопеч, мълчуганите могат да посещават и извънкласните форми на обучение, като народни танци, карате, художествена гимнастика, спортни танци и допълнително обучение по английски език. През 2011 година на мястото на старата училищна сграда по европейски проект е изграден спортен комплекс «Хармония» с обособени и оборудвани зала за баскетбол и волейбол, зала за борба, за карате, 2 фитнес зали, помещение за тенисна маса, рехабилитационен кабинет, помощни помещения. Комплексът е притегателен център за всички деца и младежи от Челопеч и от съседните общини. Тук те могат да се занимават в различни спортни клубове. Клубът по карате Будо, по приложно колоездене, по художествена гимнастика Илиана, по баскетбол или парапланеризъм. Откритите спортни площадки за волейбол, футбол и баскетбол предлагат безплатно на всички деца и младежи до 18 години възможност за спорт. Освен различните състезания за деца и младежи, организирани тук, община Челопеч е ежегоден домакин на кръг от националния шампионат по автокрос, провеждан през август в местността Маята. Като всяка една европейска община, ние се стремиме да подобрим качеството на живот и средата, в която живеем. С различни проекти. Разбира се, ние не сме по-различни от останалите общини. При нас проблемите са идентични. Подземна инфраструктура, улици. Това са неща, които са тривиални, но също така са важни за всички нас. Община Челопеч се развива динамично и реализира множество европейски проекти с различна насоченост. На 17 ноември 2015 година тържествено бе открит обновения площад на селото, преобразен в приятен парк за отмора. В неговия център е паметника, посветен на челопечани, загинали в Балканската и Първата световна война. В благоустрояването на общината се включват и сдружението Клуб на пенсионерите Челопеч. През 2015 година те печелят финансиране по европейския проект за земята и изграждат екопътека и мост над река Воздол, водещи до историческата местност Червен камък, където някога се е издигала славянска крепост с внушителни размери. На подходящи места са разположени и беседки, където любителите на разходките в планината могат да отдъхнат. Ако планинският туризъм е вашата страст, община Челопеч ви предлага множество маршрути, водещи не само към билото на Стара планина, но и към различни природни забележителности. Една от основните отправни точки е хижа Моргана, разположена в подножието на едноименния старопланински връх.
Хижата е на 2 етажа, достъпна е не само пеша, но и с високо проходим автомобил и предлага много добри условия за отдих. Местността около нея е особено красива през юли, когато община Челопеч и туристическо дружество Моргана по традиция организират празник на хижата. В землището на Челопеч има различни уникални скални образования, изваяни от времето и стихиите, едно от които носи името Фрънкая – ветровитата скала. Ще го откриете на около 1,5 км северно от селото, в южните склонове на Стара планина. В скалата има естествен заслон, който и днес се ползва от овчарите за подслоняване на добитъка. Легендата разказва, че при буря тук са се събирали над 1000 овце. Непосредствено до Фрънкая е разположена Диликликая – пробит камък. Ще стигнете лесно до живописните скални образования, както с автомобил с висока проходимост, така и пеша. Много впечатляващ е маршрутът от хижа Моргана към Фрънкая, който преминава през стари широколистни гори, а песента на птиците и вкусните горски плодове правят разходката незабравима. Пътеките, водещи от Челопеч към билото на Стара планина, с различна степен на трудност и предлагат различни възможности за краткотраен отдих. А гледките, които ще видите, определено си заслужават. Работиме много и се стремиме да бъдем достойни европейски граждани. С постигнатите резултати спокойно можем да заявим, че Челопеч е част от Европейския съюз. Община Челопеч. Полюбувайте се на великолепието на обкръжаващата я природа. Докоснете се до нейното минало. Потопете се в одухотвореното спокойствие на храмовете й. Отпийте от пословичната й жажда за просвещение. Попийте мелодията на звънките песни и грохота на кукирските чанове. Споделете тръпката от вихрените хора и ръченици на челопешките танцьори. Чуйте силното биене на сърцето си, когато стъпите на челопешка земя, където слънцето първо огрява.